от изкуство и фотография? Мисля, че това е строго субективен отговор за всеки човек. Лично аз смятам, че генерално изкуството може да е невероятно силен едновременно катализатор на някои емоции, мисли, вербализирането, да ни помогне да ги вербализираме в главата си на първо място и евентуално да ни стимулира да потърсим отговорите на тях. Аз лично не гледам твърде много фотография между нас казано, по-скоро други форми на изкуство, напоследък поне, разбира се, но смятам, че всеки човек, който е открил неща, които искрено го докосват, искрено го стимулират по някакъв начин, това е безкрайно ценно за него и особено в свят като нашия, който бих казал, че на моменти е твърде стимулиращ сетивата по един нескончаемо интензивен начин посредством всички тия дигитални медии, всички тия социални мрежи и въобще историите, които се случват перманентно около тях, които някакси ни ангажират съзнанието едва ли не безкомпромисно, да си подарим малко такива моменти на интровертна тишина именно с изкуството е даже форма на самоуважение.